Преди малко с режисьора Росица Обрешкова и Мартен Роберто си говорихме за групата млади хора, които няма да учат в Харвард заради това, че са си позволили да коментират сексистки, расистки изказвания да правят в Фейсбук. Коментирахме дълговлачещата си история с паметника на НДК и това, че мненията продължават да са различни, въпреки че всичко сочи, че той ще престане да бъде част от пространството около НДК. И сега поглеждам към темите, които нашите зрители ни предлагат за коментар на страницата в Фейсбук. Казуса в каварна. Нев Цонкова ни пише. На мен лично би ми било интересно да чуя различни мнения по въпроса с продажбата на общински автомобил на община Каварна на явен търг с начална цена 30 000 лева. Днес настоящата кметица на Каварна обясни в студиото на BTV, че това била увредена общинска собственост. Нима, наистина този автомобил не може да служи за атракция. И след като този автомобил е увредена общинска собственост и предвид факта, че автомобилът е на повече от 10 години, 30 000 лева начална цена не е ли малко множко? Естествено, този автомобил е безценен, но някак тенденцията е притеснителна според мен. Би било любопитно да чуя и коментаторите ви. Аз имам една увредена семейна собственост. Увредена общинска собственост е много интересно, но аз смятам, че тази кола не трябва да се продава. Това е... Този град се свързва с този фестивал последните доста години и в тази кола са се возили явно и са се разписали много легендарни, любими за тези хора изпълнители. И тя може това е увреждането на общинска собственост. Тя може да бъде една много повече, много любопитна атракция за града, отколкото да бъде увредена общинска собственост. Според мен е много по-ценна като нещо, което може да се остави някъде. Хората да минават, да го виждат. Според нас това е вандализъм. Не може рок звезда да се от световен вечер да се подписва върху кола. Общинска, искам да кажа кола. Да се подписва върху неговата. Да, какво ще се подписва изобщо? Той път ще се подписва. Какви са тия с химикалката и така. Да. Ние говорихме за разрухата. Така или иначе, разрухата явно продължава, защото тя е свързана с нашите умове. И за жал, вместо тази кола да бъде наистина Каварна да се опита не да спечели толкова, да бъде отново поредната атракция, защото никой не беше чувал толкова за Каварна преди да се случи фестивала, преди да се направят големите билбордове, доколкото знам, те са също така са унищожени. Mm-hmm. Имаше билбордове с много от звездите. Много от тези звезди си закупиха там апартаменти и ходят да летуват там. Mm-hmm. Но явно и това ще ги изгони на бърза ръка. Много интересно, но как един човек толкова години полага неимоверни усилия, за да организира наистина нещо специално за страната на едно място. И после идва някакъв друг нов кмет. Не коментирам имена на хора, просто нали. И той с лека ръка заличава цялата тази история. Не трябва да се руши. Което нали, е много странно, защото хората по света правят точно обратното. Едни правят едно нещо, като дойдат следващите, продължават да го правят и то затова се получава, че имат и традиция, и установеност, и архитектури, и неща, които си са с времето. Ирена Трандова ни задава друг въпрос във връзка с едно предстоящо събитие. Бих искала да ви попитам какво ви е мнението за гей парада. Не мога да си обясня много ни е добро причината за тази пропаганда на хомосексуализма. И не. Вера Бошкова е добавила тук и точно кои права са нарушени на тези хора, които постоянно и отвсякъде ни демонстрират своята сексуалност. Това е събитие, което предстои в събота. Провежда се по традиция всяка година и обичайно в една или в друга степен има контрапротести. Те са доста грозни контрапротести. Това са пълни глупости. Както ги знам. Аз нямам, не съм ходила на гей парада. Може би пък тази година да взема да се включа. Да ги подкрепя. Ще удариш един танц там. Колко му е малко... Не, наистина, кажете вашето мнение, защото хората... Вижте, преди аз обикновено нали, трябва да гледаме исторически на нещата. Като се върнем назад, при един Оскар Уайлд, който е бил съден за хомосексуализъм, който се лежал в затвора за тази си уви природа. Болест. И помна, имаше едни много интересни хора. Тук са изподеляли хора, които са преживяли са заедно по време на социализма, в криене, в наистина, в невъзможност това нещо да стане публично. Имаше една много прекрасна гей двойка възрасти, които изключително много се обичаха. И те как, знаеш ли, какво ни костваше всъщност ние да бъдем заедно и да оцелеем през цялото това време. С плащане на ергенски данък, разбира се.
Така че аз нямам против, нямам... В край на кращата, нека всеки да има правото на иска. Те не пречат на никого, не бият никого, не, нали, не извършват насилие спрямо никого. Това са просто едни весели хора. Гей, знам, това е. Между другото, от вчера само да вметна, има официално искане към общината да не бъде разрешено провеждането на шествието. Защото? Всеки има право да бъде какъвто си пожелая, особено когато не пречи на другите. Ма не, и той празнично настроението. Празнично настроение, хората се усмихват и просто са щастливи от това, което сега аз не виждам абсолютно нищо притеснително тук. Плюс това 2017 година не може вече да има хомофобия, такива дискриминации, сексизъм, защото това... А и да не забравяме, че голяма част от участниците в това шествие не са гей-ориентирани, т.е. те са за подкрепа на свободата и изобщо на човека. А това не са само гелове тук, нали? Това са хора от друга... Точно поради причината, поради като и ти би отишъл на един такъв парад. Аз също съм за абсолютно. Наскоро аз винаги го дам за пример, защото той е голям пример стана. Шефа на най-голямата технологична компания в света, да не я казваме с отхапания, забранен плод. Тим Кук излезе пред света преди 2 години и призна през всички, че той е хомосексуален. Той няма никакъв проблем в това нещо и напротив. И подкрепи това. Той е най-успешният менеджер в света, той е най-успешният бизнесмен в света. Преди няколко дена избраха ирландския президент, който абсолютно публично беше заявил, че е гей и който беше и от малцинствата ирландските. Да, на този фон искането към кметицата Йорданка Фандъкова да не позволява провеждането на София Прайд тази година е аргументирано последния начин, цитат: покушение срещу традиционните български ценности, морала и добрите нрави, а участниците в него, пак цитат, искат силово да наложат своя мироглед над останалите български граждани. Това са аргументите, с които си... Аз няма да хочу, ме страх, ако силово ще подходят. Ще подходят. Обикновено силово, какво да противниците на... На парада не налагат на никой нищо. Точно обратно, хората, които искат да го забранят, се опитват да им налагат някакви неща. Точно. Като си говорим за толерантност... На здраве! Мерси. А, не кихна, добре. Успях да не кихна, защото... И задържа. Да. Като стана въпрос за толерантност, ми прави впечатление коментара на друг наш зрител по повод бруталното нападение срещу камериерка в Слънчев бряг от един шведски турист. Какво ни пише в тази връзка обаче нашия зрител? Искам да ви прочета неговия коментар, ако техниката бъде благосклонна към мен. Така. Докато го търсиш, да. Всъщност Слънчев бряг се превърна в едно доста абсурдно и одиозно място, бих казал, тази и странна дума. Нали, зимата, както знаете, той е като един град на призраци. Това е единственият град, в който аз спях да се загубя. И тръгнах по логиката на успоредната на главната улица, как дайте, защото главната е доста пренаселена от странни неща и хора. И тръгнах и в един момент се казах, че нямаш никакъв шанс да се придвижиш там, защото там е, нали, от тук хотел, изведнъж минаш вляво, вдясно. Нали, целият този алкохол, който се сервира там, който е с доста съмнителни качества. Тези хора... Количеството е неограничено. Те отиват... Ние, край на краща... Това е града на неограничените възможности. Ние привличаме тези туристи. Нали? Точно този човек, който ще дойде тук, ще се напие като нерез, ще пребие човек, ще се хвърли от петия етаж долу в басейна. Някакви такива ексцентрични неща се случват. Но този градови е създаден точно с тези цели. Ето, наш зрител по повод да пише. Да, моят коментар за случилото се в Слънчев бряг е: къде са БГ биячите в курорта, които се пишат за големи националисти? Да го хванат той, да го щупат от бой, да трупат, да знае, че жена и цвете не се удря. Англичани, немци, шведи, всичката измет трябва да знае, че тук има закони и трябва да ги спазват. Другият въпрос е дали някой следи за тяхното спазване и изпълнение. Но интересно е, че пак предложението някой да отиде и да пребие човека. Продължение на темата за толерантността. Ние да ни ходим и бием. Wild, wild, посрещаме бежанците с бой и свински опашки. Посрещаме и шведите. Вие двамата се радвате, че не съм извадил гьостерицата, да видите какво ви чака с вашите чуздичи. Какво е гьостерица? Пръчка сопа, с която овчара ръководи стадото и раздава правосъдие. Но така да е, идиотски работи се случват, агресия има навсякъде. Искате ли да ви върнем към Великобритания и да споменем английските учени, които са направили ново проучване и са установили кои мъжки навици най-много отблъскват жените и кои ги привличат? Слушам с интерес. Вие искате ли да някакво предложение от ваша гледна точка? Аз съм трайно отблъсната, така че... Ти не влизаш изобщо от това проучване. Не знам толкова много, че не знам от това започва.
Първо, не идване на време. Има го. Има го. Правите, потвърждавам. Нелепи обяснения, защо ли не е дошло на мен? Това също може да го има, но това е опашка на това да чини. Ето, например, това, което много дразни на жените, са нелепите шеги и неуместните изказвания на мъжете, които често правят в, нали, в компания. Ще потвърдим ли? Естествено. Да, малко сме дебелашки понякога. Разбира се, закъснението, пушенето също много дразнело. Неловкото мълчание и неспособността да се завърже разговор също много дразни жените. Значи, като видите при свит мъж, може да е срамежлив или много глупав. Вече човек трябва да прецени. Другото, две против теб, едно за теб. А, така ли се върви? Еми, общо взето, той не е от мълчаливите, определено. Не е от мълчаливите, така че неловко мълчание няма. Това компенсира. Така, неловко е, но не е мълчание. Благодаря ти, Марте. Мълчание да се върши работа. Но върши работа, вариант. Също така телефонни разговори по време на среща, когато си с жена. Мисля, че и за жени, и за мъже. Се тук изобщо за човек седнал на което и да е ресторант, като си дигне телефон и всички трябва да чуем за какво говори. Те да то напоследък даже не си дигаме телефоните, то са останали. Да. Ги гледам и цялата маса трябва да слуша. Да продължавам ли? Продължавай. Прекомерното пиене. Много ви се моля, мъже, не пиете. Нервно... Това пък жените почва. Да, нервното или свенливото поведение. И двете крайности дразнат жената. Ни харесва това нещо. Лошите маниери, пушене, да, твърде настойчивото ухажване. Ето това е разковничето. Не мога да се натиска толкова. Но пък жените потвърждават, че ценят кавалерски качества, които са от край време, да бъдеш романтичен, мъжете да отварят вратата на жената, да й носят малко подаръчи или цвета на среща. Това гарантира, да й подават върхната дреха, това гарантира успех. Като слиза по стълбите да е пред нея. Да, за ако падне, да падне върху падне него. Ако пък тя се качва да е зад нея, за да види дали има шанс изобщо в живота. Шанс, не знам дали ще видите. Има да се родят умни деца, нали? Значи омегата, целият ум на бъдещото поколение се намира в задника на жената. Там е омега-3 киселини. Не разбрах. Това е. Но ти благодаря много за тази информация. Значи една жена, ако има по-голям задник, по повод Тим Кардашан, Ким Кардашан и всичките ти останали, това, не... това гарантира по-умни деца. Защото значи, целият ум е събран отзад. Нали знаете какво казва Милорад? Това е неговата избирателна памет. Това беше според учените. Да, Милорад Парин, много приятен автор, казва: жена без дупе е като село без църква. Чудесно. И ни почна в понеделник с Лао Цзъ. Няма ли да продължиш? Ще ви завърша, да. Няма да ни завършваш, ние сме едва сряда. Може да ни продължиш. С Лао Цзъ мисля, че след тези задници не се вписва много. Не, от една мъдрост на друга, разви, това е странната логика, по която се сетих за... Ако имаме малко време, кажете, така ли сме? Имаме достатъчно време. Добре, защото исках да поздравя да си работя. Исках да поздравя моите студенти, всъщност нашите студенти, на мен и на професор Стефан Данилов. Сашо дълго време беше част от... Това, между другото, ми е едно от най-добрите попадения в живота, да бъда ваш студент. Да, получи Богу, ти се. Получи ми се и успях в живота по някакъв начин, че ще го закъса много. Получи ти се късмет, че те избрахме. Според мен тази професия така не че е свързана с огромен късмет, така че мисля, че тези, които са в нашия клас в момента, са с късмет. Те са ни прекрасни, дразновени, млади хора. Много спортуват, между другото. Това е изключително. Да, бе, младите са много атлетични, с много фигури. Не, напуснаха тази сфера, нали, на драматичния, интелектуален артист, нали, който е се тъжен, се леко пинал или направо пиян, който нали, с цигарен дим окаден. Виждам, че са ни наистина така много, много силни, здрави и млади момчета и момичета. Момичетата, разбира се, са много красиви. Мастер-клас. Мастер-клас. И, кога може ли гледаме? Те сега завършват... Те сега завършват годината. В момента... Нали, ние... Годината. Годината, след няколко дена влизаме в ада, защото влизаме в най-голямата жега, за да изкараме нашия изпит, който ще бъде на 13 и 14 юни. Няма как да ви поканя, защото най-вероятно няма да може да влезете, но все пак знаете, че ние имаме... Няма да има места? Да, няма. Мастер-клас, Стефан Данилов. Да поздравим мастера, шефа, ако ни гледа. Да, професора, благодаря ви за всичко. Той ще ни гледа, сигурно пак ще ни се скара за нещо. Да. Извинете, ние ако говорим глупости с Росица Обрешко, но просто... Аз не говоря глупости. Да, аз го моля, защото не говори за себе си. Добре, но така да поздрави на мастер-клас, аз ще мина да ви видя как са младите студенти. Твърде хубаво. Мога да дам един workshop. Ще влязат в конкуренция с теб, Саша. Един workshop
Хляб ще дам. А ти все пак работиш с предишния, с няколко човека от предишния клас. Ние се наричаме ламбовисти, за ламбовисти. Да си помисля, че да вземе времето на това предаване, но не ден бях в Народния театър в задния двор, защото мен не ме пускат повече от задния двор на Народния театър. Там беше пълно с ламбовисти. Масички. Валерий Йорданов, Иван Юруков, двамата близнаци, Евгений Будинов, Боян, Сънчо, всички, само ламбовисти. Вика, двамата близнаци, хубаво, че публиката ще знае. Додо и Дарин, те ги познават. Додо и Дарин, Ангелови, да, сега пак са звезди вече. Добре, аз ви предлагам, ако искате да напуснем София и нейния център, да, и да отидем в един много различен край на България, най-бедния район на нашата държава, откъдето е една история за едно семейство пенсионери с над 50 години, брачен и горе-долу толкова трудов стаж. Радост в трудните им дни им носят срещите по скайп с внуците в чужбина, както и грижите, които получава по програмата «Домашни грижи за достоен и независим живот» на български и швейцарския Червен кръст. На гости в скромния им дом отиде Венета Георгиева. Радка и Борислав са заедно от 55 години. Отгледали са и са изучили две дъщери, които, както повечето хора от този регион, са избрали живот с възможности в столицата и чужбина. Градили са и са надграждали дом цял живот. Строили са стаи за децата, но дните им минават между четири стени. Доволни са, че са двама, че са заедно и че се подкрепят. С носталгия си спомнят младостта. Той бе началник лаборатория в завода Букювци. И там се срещнахме с него тук на едно хубаво празненство в Пионер, където бех аз в счетоводството. И вика, аз те харесах, щом като те видях там. Ама, и се чудя, харесах. И се чудя, вика, как да постъпвам. Намери се начин, дойде да ме покани да танцуваме, но негова братовчетка и братовчет му казали: кажи, какво са ти казали? Само не. И така аз обещах и го стори. И така не стана, че се събрахме. Обаче ни предстоеше много труд. Решихме, взехме тази надстройка, която бе много тежка. Построихме, цяла зима стегахме апартаментите. Терасата нямаше парапет. Борислав ме върже за едното черчеве на прозореца с едно въженце. Той вика, ако случайно се подхлъзнеш и паднеш, въжето ще дръпне, защото няма парапет. Стегнахме, имахме срок до 1 април да излезем. Завършил съм електротехника. Тук в Бяла Слатина създадах електроизмерителна лаборатория, такава каквато имаше в 2-3 областни града. Въпреки че децата им са далеч, те се радват, че са намерили своето призвание, имат успехи и по-добър живот. Вярват, че ще дойде ден внуците им да се завърнат в родината. Отгледахме си прекрасни деца. И страдаме за тях, че са далеч. Но те се грижат за нас, въпреки че са далеч. И малката дъщеря в Канада, и голямата в София. Тук като градят дома си, трупат години трудов стаж, срещат и решават битови проблеми, Радка и Борислав неусетно губят здравето си. Тя е с инсулт, диабет и цироза. Той също има цироза, бори се с диабета с ежедневни инсулинови дози. Стенокардия и полиневропатия допълват списъка с заболяванията му. Въпреки загрижеността на близките, семейството има нужда от непрекъснати здравни грижи. Получава ги в домашна среда от екип на Българския Червен кръст. Случайно аз чух, че има някакъв клон Червен кръст. Така между другите хора, чувам от жените, има сестрички, които ходят, каза, по домовете, обслугват хората. И като дойде миналата година дъщеря ми от Канада, вика, майко, аз ви записвам веднага. Две злополуки в кратък период от време правят нуждата им от медицинска помощ редовна и я получават. Как да не съм благодарна на тия златни човечета, дето идват при нас? Сега, ако ми кажете, отнемаме ги, направо ще чувствам, че много страдам. Много страдам.
И съм благодарна, че са любезни, внимателни. И високо отговорни. И отговорни. Високо отговорни, подчертавам. Да. Когато ми сломат системата, аз съпруга ми знае, аз кажа, я погледни, Бориславе, ръката ми. Не личи, че ме е боднала. Общо в живота, така както е пред Нецертан, говориме. Обаче силите, възможностите на възрастните хора са абсолютно ограничени и почти неизпълними. Проектът среща подкрепа и партньорство на общината в Бяла Слатина. Центъра започна през 2012 година. Спомням си един такъв много снеговит ден. Направихме неговото откриване. Той обгрижва над 100 възрастни хора в община Бяла Слатина, не само в град Бяла Слатина, и в съседните населени места. Хора, които имат наистина нужда. Хора, които имат нужда от социална подкрепа, хора, които имат нужда и от здравна подкрепа. И смятам, че този проект така се докосна до сърцата на тези хора най-вече. Посоката смятам, че е вярна. Не само с нашето желание, а и с една подкрепа и от държавата, и от Българския червен кръст, съответно от различни донорски програми, може да продължи този проект. Наистина тези хора да не остават отново сами в домовете си. Нашите желания, разбира се, след този 4 годишен успешен период на реализиране на проекта, е да продължим да развиваме върху тази канаваца, която създадахме, а именно грижата в дома, да надградим с новите технологии и по този начин да успеем да увеличим обхвата на услугата и броя на потребителите. Самия факт, че държавата в лицето на най-висшата власт, парламентарната власт, приеха през 2015 година изменение в Закона за здравето и този тип интегрирани грижи за първи път съществуват в правния мир, означава, че има една политическа воля и нагласа да се върви в тази посока. Разбира се, това са първите стъпки и трябва да се доизгради нормативната уредба, която да урегулира до край, т.е. различните видове взаимоотношения между отделните участници. И се надяваме, че озряването в институциите за приемането на този нов модел ще настъпи в следващите 1-2 години, за да може това, което сме постигнали, да бъде устойчиво и реално да бъде един добър плацдарм за по-нататъчно развитие на този тип услуги. За Радка и Борислав и още стотици други като тях, проектът е жизнено важен, за да може вечер, когато се свържат с близките си на другия край на света, да кажат, че са добре. Геройко, добър ден, дядо. Какво правите? Я разкажи за войводата Преславчо, това е на внучката, който навърши онзи ден 3 годинки. Вие сте наша деца, вие сте нашата гордост. Вие сте нашето съзнание и денонощна мисъл. На 9 юни в София ще се проведе конференция на БЧК и техните партньори по проекта, на която ще се обсъжда неговото бъдеще. Факт е, че възрастните хора у нас, които имат нужда от грижи, стават все повече и ще стават все повече. Демографската тенденция е категорична. Инициативата е прекрасна. Много красива инициатива, много смислена. Как се грижим за възрастните хора е наистина един от нещата, които показва лицето ни. Да, как се грижи за хората, от които нямаш изгода, показва какъв човек си. Има ли много? Да, когато е безкористно. Да. Но аут за кадър. Ти ще завършиш, Слава, за спокоя. Добре, да отидем във Фейсбук да фърлим един поглед, да видим наши зрители какво пишат. Да обиха, че те са много активни. Така ли да направим? Добре. Да чуем. Така. Хриси Стефанова, жени шофьори. Искам да коментирам не толкова шофирането на дамите, а липсата им на елементарна информация за автомобила. Някои дами не знаят как да си проверят маслото, как да си напомпат гумата, да не говорим за смяна на гумата. Аз съм изключително благодарна на моя баща, че ме научи на основните неща, още докато бях тинейджър. Почваме да ставаме лека полека излишни. Виж, жените почват и с колите се опрат. Не, въобще не искам. Не искаш, ама го правиш, така. Нали? Калин Дечков. Чок се еманципира. Пожелавам на госпожа режисьорката децата и да станат хомосексуални, да участват на първа линия на Прайда, да видим дали така ще разсъждава.
Много му благодаря. Ти си луд, бе. Тая работа не е пожелателна. Ако детето ми... Това е природа. ...стане хомосексуално, както той ми пожелава, мисля, че съм първият човек, който ще го подкрепи, защото това е право на всеки човек. И тези хора, които проявяват толкова гняв и толкова... Как... Нетолерант. Нетолерантно, всъщност е по-добре да погледнат защо я проявяват и да се обърнат към себе си и да схванат, че може би те имат проблем. Аз съжалявам един ден детето ми, ако стане толкова агресивно и толкова нетолерантно, по-скоро като този човек, отколкото обратно. Да, всъщност това ще е по-големия проблем. Но трябва да ви кажа, че повечето мнения, които наши зрители споделят на страницата ни във Фейсбук, са точно в обратната посока. Красимира Георгиева, кому е нужно да се парадира с сексуални предпочитания? Защо криворазбраната толерантност е много по-смешна от така наречената нетолерантност? Добре, веднага задам въпрос на госпожата принципно. Тогава една жена защо се облича сега пролет и лято по къса пола с спотник и демонстрира, че е хетеросексуално създание, което иска да бъде директно изядено. Защо? Изядено. Признавам, че не съм... Ама същото е, защото ти ходиш полугол по улицата, ако си красива млада жена и демонстрираш... Не, и демонстрираш твоята сексуалност и твоята хетеросексуалност. Не, ама не, това е истината е такава. Според проблема. Според мен гей парада е от друго естество. Мисля, тук не е проблема дали съм хетеросексуален и дали съм гей. Просто самия факт, че обществата на Европа твърде дълго потиска това нещо, твърде дълго го обявява това нещо за болест, за... Помогнете ми с малко повече думи, нали, за нещо, което е грешно, ти си недъгъв, ти си изор, ти си буквално човек излишен от общество. И затова казвам, този гей парад не е демонстрация на сексуалността, а демонстрация на свободата. Да бъдеш... Свободата да бъдеш себе си, да имаш предпочитания. Щастие, да. Добре, бе, нямаме време за Лао Цзъ, това ме дразни. Едно изречение. Лао Цзъ сподели на стената във Фейсбук. Аз уча на три неща. Пестеливост, търпение, състрадание. Те са най-ценните съкровища. Пестелив ли си в мислите и в действията, ще пиеш от извора на битието. Търпелив ли си с приятели и врагове, ще си в съзвучие с изконния ред. Състрадателен ли си към себе си, ще помириш създанията под небето. Нека бъдат състрадателни всички тези гневни хора. Благодарим. До утре с вас, защото ние ви обичаме, въпреки че сте различни от нас. Мартен, за тебе говоря, защото ти цели в тату си. Благодаря ти, но... Това малко ме притеснява. Да не почвам аз за теб. Да, извинявай. Уважаеми зрители, останете с нас след някои минути, се връщаме с много интересен гост в студиото.